Спет. Прави бе, всичко снима. Падна ли? Кой направи бе? Е как? Чакай. Леле. Как падна там бе? Ей, как не те снимах как падаш? Я падни още един път. Падни ти. Дай да скачиш си таким краката. Да, да. Плюс това. Водоустойчивия кейс съм сложил, викам, в случай, че нещо падне GoPro-то в снега, се не намокне. Та не знам за звуците колко ще е добре, ама ще му сложим ако трябва. Звуците ще му запишем отделно.